Ние сега се нагласяме на първа линия тук и почваме фащане. Фанали сме няколко челшанчета, метнали сме тапата и чакаме. И аз съм фанал. Охо. Кой ви кажа? Хубав понеделник. Добро утро! Ранен понеделник сме, 7:15. За днес имаме задача да си фанем стръв и с нея да фанем някой щукле. Надяваме се да успеем, намерили сме едно местенце с челшани, доста от тях. И също така отстрани на него точно има и доста щуки. Поне така ни казаха и ни дядовци. В момента отиваме към рибарския магазин да вземем малко стръв за челшан, за хранка, вземем черви и след това потегляме към Марица. Наблизо сме на 10 минути някъде от Скобелева майка, посока Садово. Най-вероятно повечето от вас, които ловуват по Марица, ще го знаят местенцето. Да видим колко ще го познаят. Надявам се да имаме успех, отиваме рано и ще тръгнем късно. Така че стига толкова плямпане, ще се видим там. И започваме лекия офроуд. Като цял път е доста добър. Като черен път е супер равен. И пристигнахме. Вече има един човек тук, явно закъснявам. Нищо, ние сега се нагласяме на първа линия тук и почваме фащане. Стигнахме, разтоварихме, обаче се оказа, че нивото е мега паднало, поне сравнение с предните 2 дни. Няма една-две педи може би. Не виждам челшаните, където ги виждах онзи ден. Но надявам се просто да е рано за тях. И като се стопли малко, да нямаме този проблем. Ще направим захранката, ще почнем да се захранваме лека по лека. И ще се надяваме нещо да успеем да фанем. Ако не фанем нищо в близкото бъдеще, ще трябва да се преместим на друго местенце. Но за сега да ги подфащаме, да правим захранката и да опитаме.
приготвях тъкъма и захранката, нито една рибка не се появи за жалост, затова трябваше да се преместа малко по-назад при дядото, където той беше изкарал вече някой друг челушан, пък и поне да има с кой да си говоря. Вече мога да ги почвам. Аз ще играя малко нечестно и ще си метна захранка. Ти искаш ли? Към тебе искаш ли? Там виж къде е кръв. Дек Верно много малко. А? Малко по-голям. Поне да може да се закачи на куката аз. Като цяло за пръв път ще лова на тапа. От тази страна фърлял ли си? Не, фърлял. Кой искаш да направим малко захранка, а? Добре. Пак ли там да фърля? Дигаме размера. Слънцето се показа, а с него челшаните започнаха да излизат и едно по едно си натрупвахме още стръв. Фанали сме няколко челшанчета, метнали сме тапата и чакаме.
Имаме един колега там, успя да фане и той нещо. Скараш тук. Сега е наш ред. Май и аз съм фанал. Охо. Да, май изглежда добре. Лесна работа. На тапичка било готино. Може откъде се? Имахме успех. Хванахме една штука, после ще измерим, прибрахме в живарника. Заредихме наново с друго чаушанче на куката. Сложили сме 30 грама улово, 50 грама нятапата. Може би 3-4 пръста преди уловото на края ми е сложен повода металния с живата стръв. Не знам на колко уловен, честно казвам, може би на метър и 10-20 съм пуснал. Интересното е, че нямаше удар тапата да потопи, просто забелязах, че тапата отиде в ниш обраци тук и викам дай да изкарам преди да се заплела. Хванах да изкарвам и натежа. И се оказа, че имаме штукичка. Колегата от другата страна наводи 2 на 1. Но не се предаваме. Деня сега започва, вече сме 10:30. Нека видим. Сега не се откачи. Няма, бе. Няма. Скоро му са. Явно рибката е играла повече. Не. Почна кълдея, ама ти е много избърза. Трябваше да оставиш малко. Да науча. Тя докато преглътне. Прав си. Изтървахме една. Казвам, че за пръв път съм на тапа и сега първо има да му сипвам. Тя като е по-голяма, удра рязко и мощно. Значи като са по-малки, трябва да се изчака. Има и време да сдъвчи. И има време да я преглътне. Кой набор си? 9-4. А? 9-4. 9-4. 30 анафа. И имам хляб да ям. Бяхме млади. Млади и красиви, сега само красиви, нали така? Сега сме само и. Остана само и то. Ти кой набор си? 53. Охо. Дядо. Неизбежна част от живота. Кой когато?
Лъвче, коя зодия ще бъде? Телец. Лец. Дават го на 6 май да излиза. То баща ми е телец, баба ми е телец, чичо ми е телец, всички са телци. Само добитък у нас. И аз съм козирог. Ами Козирог, аз съм овен. И при вас добитък. Може си представиш какво става. Сблъсък на инати. Не е по-инато. Те жените винаги така. Козирога е по-инато. Айде сега да видим. Няма Джошан днеска. Шани за котто няма. Оп, айде. Добре, че нямам котка, значи. Той аз нямам, давам на един приятел. Ага. Времето се минаваше, рибките се поуспокоиха, нямаше и много челшани, нямаше други удари на щука. Но пък за сметка на това слънцето печеше, времето беше приятно, като за късна есен и ранна зима. И аз просто чаках ударите на малките рибки, но най-вече и на тапата с щука. Здрасти. Малко на разузнаване идва. Само на разузнаване. За толкова време ли има? Какво е положението? Какво е тук? Цъкаме си слънчаци. Цигарски? Слънчаци не, ами чоршани и една штука удари. Удари две. Изтърва една. Кога ви се? Еми в живарник, където съм. Аз съм обича там. Защото ми много близко, аз съм смирненски. Обича там ми много близко като ми. Кога вече? Мила седмица ударите вече толкова. Хубаво. Браво. То там къде навъча търсиш тук конкретно? В смисъл? Ами, много ме е трудно да ти го обясня. В смисъл, влизаш в селото. Това, където е звеца. Да, точно така, където е двеца. Да. И там си намираш местенце някъде. Ма, смисъл... От коя страна на Веца? Ако стоя така и Веца ми е тук, Значи, насам и селото, насам. като застанеш моста, където е, Да. дето мина влака, Да. това, нали, там е Веца. Да. Де факто ти от друга страна, аз там не знам, не мога да отида. Не, От страната на ляво селото или си. отдясно. От дясната Ага, страна. ага, От дясната ага. страна. Там има много хубави местенци. Много готини места има. И там си гледайте. Ами, Те страхотни, бе. идеални са. Страхотни, бе. Шанс идеално. Каракуди нещо, костури, такива неща. Гледайте с кара червеноперка, костур или такова, не знам. Но тук брият рибки, гледай, тук направо Тук деца вика няма, там ти кам петък и събота като идва към 3, Ага. там беше лудница. Един сега да видиш, те вече се събудиха. Сутринта нямаше нищо, бях се притеснил. То там дълбочко, не е ли дълбочко? Не. Аз па не си се които черни нищо не това. Аз имаме, вади валица. Не сега да видя. Аз просто дойдох да разгледам, но всичко ми е в главата, даже си гледам. Ако имаш макара и пръчка, имам. Имам всичко. Малко отихна риболова, преди малко. Релокирахме се малко по-настрани, където почнахме сутринта. Секунда, че ми кълве. Фанахме се една рибка. Естествено, мънинка, но за стръв. Става. Ще си след малко да откача. Така както казвах, преди да бъда така грубо прекъснат.
Преместихме се отново на първата локация, където бяхме, де-факто 2-30 метра по-настрани, по-към главната част на реката. Фърлихме стапата в канала. Секунда да видя да мога да го покажа. Че тя реално реката минава от насаме течението и тук почва един ръкав, който изглежда доста апетитно, ако бях една штука. Най-вероятно се вижда тапата ето там. Преди малко доста хубаво удари. В смисъл въдицата правеше така просто. Но докато стигна явно не можах да я засека. В смисъл докато стигна и вече нямаше нищо. Беше изяла рибката. За жалост. Но какво да се прави? Втора изтървана за деня. Една имаме в живарника. И сега е 1 часа. Като цяло последните 2 часа няма кой знае каква активност. Но поне Чаушана излезна навсякъде вече. Не е като сутринта, като беше студено. Надяваме се пак да се изложи тази штука да дойде да хапне тук или някоя друга. Поне ще преместим тапата малко по-назад. Ще пробваме с различни локации по самия канал. И да видим. А ако имаме още улови интересни, ще видите. Там има нещо друго. Снима. Оп. Чакай. Нищо не било захапалка хората. Кое е това? Малка е, бе. Жива ли е? Жива е. Не е налапала. Малка е това. Виж как се пролича, че... Да, че нещо се случва. Трябваше да взема пувката, за да почне да се случва и там нещо. Баш където беше тази пувка. Тя даже не е налапала рибата. Бая хубаво потънал обаче пък това. Ма явно само е била захапала. И е тръгнала. И там е тънкият момент, дето идва с практиката, предполагам. Да разбереш кога е налапала, не само захапала. По принцип, за старите рибари, така викаха, за времето ми викаха, като ти удариш туката, палиш цигара, вика, и като ти изгори цигарата, тогава вика. Значи много спокойно. Еми да, има логика, защото тя ако тръгне сега да го яде, тя ще го налапа до майка. Това е... Да, тя ще го налапа и ако се закачи, няма къде да иде. Тя ще се върти тук някъде. Какво да ви кажа? Хубав понеделник. Тръгнала неща. Това ме взе. Тя тръгна така хубаво.
Забравих, че трябва да чакаме една цигара време. Сега отиваме на лов. Това успяхме да фанем след днескашния риболов. Фанахме си една малка стръв. Ох, че скача. Фанахме си чаушанче и с него набарахме тази штукичка. Ще се я пуснем естествено. Се надяваме другия път да фанем бабай или дядой. Часа е 5:30, оставихме реката вече на спокойствие. Времето се стъмва и просто няма смисъл да стоим повече от това. Успяхме да фанем една штука. Мисията ни е напълно изпълнена. Миналия петък си казах, ще фана чаушанче за стръв и ще го ползвам да фана штука. Успях. Доволен съм. Пета штука за Марица, честно казано. Първа за тапа. Доста яко. Изтървах около 5 штуки. 4 или 5, не съм сигурен. Единият дядо ми каза нещо доста мъдро. Вика, на мен едно време ми казваха дядовците: штуката като ти удари и видиш, че тапата е потънала, палиш една цигара, пушиш и след като изпушиш цигарата, тогава засичаш. Явно и аз се избързвах повечето пъти днеска и затова имах такива грешки и изпуснати риби. Монтажен е с една кука, което също най-вероятно допринася за качането на рибата. Другия път ще вземем тройки, може би, за всеки случай. И да имаме повече успех. Но поне вече знаем къде са чаушаните, къде са штуките и малко по-целенасочено, може би, бих казал. Влизаме по реката вече. Благодаря, че гледахте видеото. Ако ви е харесало, оставете лайк, абонирайте се, коментирайте, знаете как стоят нещата. А от мен, чао, всичко хубаво!